Gangnam Style, sexy lady, whoa, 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 sexy lady, whoa, whoa. И пата пръста. А виж мама каква е. Бяха я видиш. Давай пак ти си я служи и после. Дай так се опани крана, дай так. Секси лейди. Айде, хоп, хоп, хоп. Да давам ли? Айде, давай. Давай. Open Gangnam Style, sexy lady, whoop whoop, whoop whoop whoop, sexy lady, whoop whoop, whoop whoop whoop. Open Gangnam Style. Open Gangnam Style, sexy lady, whoop whoop whoop, Open Gangnam Style, Чакай сега. Я там ти чуша да танцуваш. Айде, вижте, Open Gangnam Style. Айде, Open Gangnam Style. Опа, Gangnam Style. Секси лейди. Ако си махнеш очилата, Секси бейбе. махнеш очилата и зъбите и ще... Я ще да видим. Но си махни очилата, той ще си по-готин. Хоп, хоп, хоп. Gangnam Style. Чупровски стайл. Турлашки стайл. Айде, ти си като един... Черно море, много е добре, слънце пече, още по-добре с Бог. Двамата с Бог си пием кафето на плажа. Не мога. А вижте на мен е така красна. Как беше на чупровски се забравих се лавовете, че пустиняк, голям си пустиняк. Gangnam Style, лейде, лово. Не, пустинячка, тая за по-добра. Всичко се записва. Да. Секси лейде, Черно море, много е добре, слънце Ти си пече, като от мъка, още по-добре, двамата Виж, с това Бог и и мъките си ти пием имаш и на кафето. такова. На плажа не мога. Ще ти ме тук. Ще щипнем тук.